Няма кадрови проблеми в отбора на Хасково ден преди двубоя срещу Левски. Червено-белите заминаха преди обяд за столицата, където ще бъде първият им официален двубой от началото на 2015 година. Срещата ще бъде тест за тима след проведената зимна подготовка и ще покаже до каква степен отбора е готов за пролетния полусезон. Хасково стартира с три поредни мача срещу Левски, първият от които именно за Купата на България. За нас е приоритет първенството, но ще направим всичко възможно от двата мача да отстраним Левски. По време на подготовката си столичани направиха доста противоречиво представене, като в голяма част от двобоите допуснаха попадения във вратата си. От Хасково ще се опитат да използват тази слабост в играта на Левски. Ние ги наблюдавахме, те нас наблюдаваха. Да, проблем е в защита, но много зависи ние какво ще играем. Ако ние покажем по-офанзивна игра, както нали, така ще го за утре за мача, вярвам, че от двата мача ще извлечем най-доброто. Аврамов коментира още и атаката на Хасково, която ще има задачата да се справи значително по-добре, отколкото през есента. Ние трябва да атакуваме през втория полусезон по проста причина, че нас страшно много се нуждаем от точки. Ние няма как дефанзивно да спечелваме мачовете. Нас това не е алтернативата, че трябва да атакуваме.